А там можем да рисуваме. Искаш ли да напишем Еми? Дай на мама пръчката си. Тук така. Ще напишем. Пляскайте. Браво! Еми! Скок! Как прави Заю-баю, мама? Точно така. Скачайте, скачайте. А котенцето как прави? А кучето? Точно така. А кравата? А овцата? А тигъра как прави? Малко по-страшно го прави. Я пробвай пак. Еми, да. А как прави рибата, мамо? Точно така. Браво!